крака. Путки, путки. Робин, защо Рейвън е ядосана? Защото май има путки в краката. О, чу, идва. Хей, Рейвън, дай да се ебем двамата в стаята. Предпочиташ Робин? Добре, ето ти Робин. Еба си ти Робин. О, значи не, ето ти един микрофон. Казах, не ми се говори за това. О, добре, путки. Рейвън, трябва да ни кажеш какво става. Добре. Моята путка идва от дома. Защо идва от дома? Не разбираш ли, ще ме ебе.